Настройка на дистанционно към мотор Somfy за пергола. Стартиране на програмирането. Задържаме едновременно двата бутона с стрелки нагоре и надолу. Моторът реагира с двойно движение клик-клик. Проверка посоката на движение. Натискаме бутона с стрелка нагоре. Перголата трябва да се превере назад в отворено положение, към задната греда. След което натискаме бутона с стрелка надолу, сочеща към надпис Somfy, за да проверим дали посоката на спускане напред е правилна към улука. Ако посоката е грешна, трябва да я коригираме, като използваме бутона Mine. Посоката на движение трябва да е правилна, преди да продължим с следващите настройки. Натискаме едновременно бутоните стрелка нагоре плюс Mine. Задаване на горна крайна точка. Перголата започва да се прибира назад към задната греда. При нужда спираме с бутона Mine или коригираме с стрелките, докато изберем желаната горна позиция. Когато сме доволни от позицията, натискаме едновременно бутоните Mine плюс стрелка надолу, стрелката сочеща към надпис Somfy. Запаметяване на настройките. След като перголата стигне до улука и спре, натискаме и задържаме бутона Mine. Моторът потвърждава с двойно движение клик-клик. Обръщаме дистанционното и натискаме бутона Proc на гърба. Моторът отново потвърждава с двойно движение клик-клик.